Търкаме, бат, кухня. Започваме. 3, 2, 1, снимаме. Здравейте, скъпи съотеченици! Здравейте, кухнярчета! Радвам се, че съм тук във вашето студио и за мен е изключително удоволствие да се снимам в ваш епизод. Това ми е мечтата от една година насам. Трябва да джуките да вибрират. Трябва да се чуе. Преди тази вечер някога ял ли си качамака? Качамар като цяло не съм ял. Ял съм веднъж, ама не помня. Според мен е румънско ястие. Бях сигурен какво е качамака, понеже никога не съм го ял, макар че съм на 30 години. Хубаво ястие, нещо с царевица беше. Царевично брашно ли е, гриз ли е, не знам. Не сме да панари. Ама тия му и причат! Когато разбрах, че ще правиш качамак, се обадих на майка ми и тя ми каза, че е като гриз. Аз вече гриз бях правил, имах някаква идея какво да очаквам. Малигите в Румъния го ядат като как ние ядеме кефтете кебабчета, примерно. Царевица е, ама добре, хубаво е качамачето. За тех е национално ястие, а ние българите мога да го ем за гарнитура, примерно. Ведена съм пиян. Отеведена съм пиян. Стига толкова. Просто песента е зарибяваща. Започваме шоуто. Давай! Защо ще кажете сега еленски суджук? Реално погледнато може да направим рецептата с абсолютно всеки един суджук, който има на магазина, но ние просто искахме да сме малко по-специални. Пък е, нали, да малко да звучи по-така. То суджук как мирише, майка. Колко километра пропътуваха тия суджуци? От цеха в Костинброд до Благоевград, след това от Благоевград до София и от София до Лондон. Значи трябва да кажа, че тия суджуци ми излезнаха златни. Имам гости от Павликени. Хубави хора, дошъл съм за нещо сухо. А защо качамак също може да попитате? Кога сте яли качамак? Да ви попитам аз вас за последно. Да се захващаме с рецептата! Първото нещо, което трябва да направите е да включите фурната. 190 градуса. Отгоре отдолу вентилатор, ако имате. Не сме записвали скоро. Режеме сиренето на дебели парчета и слагаме чери доматите отгоре. Докато очакаме сиренцето, ще си направим млякото с още толкова вода, ги слагаме да заврят. Искам много да внимавате с прясното мляко на котлова, много бързо почва да изригва, така че внимавайте. Сега ще си нарежем суджука. И както казахме, внимавайте, защото като правите много slow motion, така се получава. Слагаме му едно дафиново листче по избор. Ако харесвате дафиново листче, супер е. Ще му сложим и черно пиперче и солчица. Ставаме го настрани, през това време ще си спържиме еленското краченце. Помежду другото, тук що свири това, Стефане. Не го таковахме, не го извадихме. Вади го.
Пускаме в едно малко тиганче нашето масло с чесънчето да се разтопи, да може чесънчето малко лекичко да се запържи и да стане един прекрасен сос за нашето качумачи бот. Запържваме го за 10-15 секунди, не повече, само лекичко да си пусне вкуса чесънчето и добавяме червеното пиперче след като сме изключили котлона. Ох! Пушен червен пипер с чесънче и с масло, човек. Ами и еленско краченце, според мен няма как да стане гадно. Малко по малко сега и разбърквате енергично. Това е където искате да сте с царевичното брашно. Солчица, малко още и нашата полента е готова. Как ти се струва комбинацията на нашето еленско месо с качамакава? Месо беше супер. Страхотно ме да даде Боби Боса да ги запържиме. Много ми хареса. С суджучето, ама идеята беше моя, малко да го запържиме. Все пак комбинацията беше супер, напомня ми доста на бъркани яйца с мръвки, което е много приятна комбинация. Страхотен вкус, европейски, българско еленско месо. Хареса ми с чери домачето, сиренцето, много хубаво. И симбиозата между България и Румъния. Сиренцето отгоре беше абсолютно легендарно. Качамачето не е румънско ястие, не е румънско ястие. Истинско българско ястие си е качамачето. Ако искаме България да прогресира, трябва да станем заедно в Европа. Пожелавам ви да сте живи и здрави. Правим добро за удоволствие, не по задължение. Почваме. Да гледат кухняра и да се учат как да готвят нещо различно, нещо интересно и разнообразно. Да продължават да гледат нашите видеа, защото могат да получат много полезни рецепти. И да вкарват въображение във всички неща, които правят. Много хубави видеа за това как една обикновена съставка хранителна да се превърне в прекрасно ястие. Пожелавам на кухняр много успех и да продължават все така напред. Така. Браво. Второ, искам да кажа на българския народ, събудете се, хора. Точка. Не. Точка. Не, искам да кажа още други. Не, точка. All I want is money, power, respect, though. Can I take off for the above they next? No. I saw the duo, yeah, we next, bro. Do not call my phone, send a text. They see us by our style, send our checks, though.